Здравейте, приятели! Добре дошли във влог на ден 2. Може би, както забелязахте, вчера изобщо не снимах влог. Причината, поради която беше това, е, че аз тръгнах да снимам към 5 часа, защото изобщо не се сещах и защото имах да чистя къщата, да пиша домашни, станах много късно и така нататък. И докато се усетя, да остана 5 часа. И затова отидох на гости при една моя приятелка, на която преди няколко дена имаше рожден ден и решиха да й подарят едни приятели за рождения ден, два папагала. И реших, че ще е интересно да започна влога и този влог да бъде там с папагалите и малко да ви ги покажа, да бъде по-интересно с тях. И реших да започна да снимам. Започнах да снимам от тях, завърших влога и реших да го изгледам там, дали е станало добре. Изгледах го, но в началото самия фон беше на някакви малки точици, черти, раета, които изобщо качеството не беше добро и реших явно съм натиснала нещо на камерата и реших да включа отново да направя друг влог. Така, опитах се втори път да направя влог, но главата ми беше твърде дълга и реших, че това е заради начина, по който държа камерата, въпреки че тази камера в момента не е така, но всеки път така. И тогава реших да взема селфи стика на моята приятелка и да започна да снимам с него. Взех селфи стика, всичко беше идеално, клипа беше страхотен и ще да ви е много интересно. Прибрах се към 9:30 вкъщи и реших да изгледам клипа, да го обработя и да го кача. Но се оказа, че самия кабел, който се слага в телефона на място на слушалките към селфи стика, за да можем да снимаме, не съм го мушнала твърде добре наполовина и гласът ми беше някакъв бръмчащ. И реших, че няма как така да го кача, да ви дразня бръмчащия ми глас и затова нямаше влог. Аз съм малко и нямаше просто как да започнах 9:30 да снимам. Първо, че след нас ще е ужасно. Второ, че нямаш кой да показвам, просто как стоя и учвам. И между другото, малко съм тъжна, защото още от началото, от втори ми влог, вече имам отсъствие, но просто не исках да се случи така, но стана. И да, аз тъкмо се върнах от училище и сега е точно 5 часа. И си почивам. Аз не се върнах по-скоро тъкмо, но преди, върнах се в 4. Извинете ме за това. Върнах се в 4. До 4 до 4:30 там нещо справих с майка ми и сега вече много се изморих и реших да се подигам, че не остана 5 часа и за около половин час трябва да почвам да уча. Но това няма значение, днес със сила ще си направя влога и на занимаването, което ходя след обяд. Нарочно ходя там, за да може да си пиша повече домашните и първо като дойда тук вкъщи да имам повече свободно време на тишина, да се почина и да мога да заснемам влоговете по-интересни, по-дълги и така нататък. Но както да казах за вчерашния влог, ще ви се реванширам. Някоя друга събота или неделя, може и тази. Пак ще е при моята приятелка и ще заснема абсолютно същия клип и ще го кача. Някой се чуди защо събота или неделя, защото просто няма как през дните от седмицата. Особено пък там е една от най-важните 2-3 седмици последна, защото са последните две междинни нива по човекът и обществото и по математика ни е утре, между другото. И ми пожелайте късмет, дано да изкарам много хубави оценки, защото ми се иска да се здобия успех. И да, още нещо ви кажа. Между другото, времето навън е доста гадно. И като казвам гадно, аз всеки го казвам гадно, но нямам предвид, че е слънце грее и е студено. Не, напротив, имам предвид, че е адски мрачно навън. Сега ще ви покажа, ще излезна. Но като цяло в нашия край на България го даваха в нашото градче, че и в другите градчета в тази област даваха, че може би ще вали силен дъжд, че ще има буря, гледа се там. Вижте. Аз не знам защо, но всеки влог ви показвам тази гледка.
Мисля, че трябва да снимам навън, вижте колко по-добре се вижда. Но ще измръзна, трябва да съм пояки. И да, между другото не знам дали съм ви показвала в други блогове, но сега ще ви го покажа. Съжалявам, ако съм ви го показвала, но нямам много добра памет. Значи, братът на баща ми за една Коледа, мисля, че беше Нова година, не знам, ми подари ето такъв пъзел, който е на Айфеловата кула. И е 1000 на брой парчета. Ако не вярвате, вижте, 1000 парчета. И аз 2-3 години не му обръщах внимание, но сега реших да го нареждам и съм понаредила доста парчета всъщност. И мисля, че до 2-3 години може би ще мога да го наредя. Така, аз имам още един пъзел тук, който виждам. Пада! Страхотно. Но да, това е другия пъзел на Барби и нейните две приятелки, който съм го подредила. Извинете ме, но ми изпадаха всичките картички и покани за рождени дни, които аз си ги пазя, защото са много красиви. Но по принцип аз като цяло, като спре тока или като няма какво да правя, много обичам да се занимавам с такива неща, да нареждам пъзели с някакви семейни игри и така нататък, но понякога се радвам, че вали силен дъжд, защото първо, че много обичам, когато съм вкъщи, супер да ми е топло вътре, супер студен да е отвънка, да има силен дъжд или сняг и да гледам нещо на телевизора, но нека да не спира тока. Това най-много харесвам, може би. Едно от нещата, които най-много харесвам. Между другото, аз имам, сега да се върнем към пъзелите, аз имам още два пъзела. Единия на животинки, другия е на английската азбука, нали, ABCD. И на A, примерно, има нарисувана кула и такива животинчета или растения и е много интересна. И да, това е. Дават кейси под прикритие! Ей! Едно от любимите ми анимационни детски на Дизни. Искам да ми напишете кои са вашите 2 или 3 любими анимационни филмчета на Дизни. Моите две са Кейси под прикритие и Джеси. Джеси е на първо място, естествено. И да. Още какво? Да. Когато снимах първия си клип, това беше събота, мисля, че имах около 2-3 абоната, след като рязко се увеличиха към 10-11, за което съм ви много благодарна. Смисъл 10-11 не е страшно много, но толкова бързо да нарастат е голямо постижение за мен. Искам да поясня, че за всички хора, които ме лайкват, които ме споделят, които пишат позитивни коментари под видеята ми за мен и навсякъде и се абонират за мен, аз ще направя абсолютно също с тях, за да мога да им върна услугата. И да, мисля, че всички влогове ще бъдат около 8-9 минути, няма да бъдат повече от 10. И да, също тези два за азбуката и за животинките пъзели ви казах, мисля, че защо не ви ги показвам. Просто не мога да ги намеря някъде, подредила съм ги, не мога да ги намеря. Аз по принцип обичам, когато подредя един пъзел с някакво лепило, капчица, секунда, не знам нещо, да няма да се разлепи, да залепвам парчетата едно за друго, да ги слага, след това да слагам целия пъзел подреден в някаква рамка или в някакво джобче и да ги окачвам по стената, там по някакви табла или да си ги пазя, просто да си ги колекционирам. Което е много странно, но на мен нещо вече не ми е интересно да подреждам един пъзел, след като съм го подредила, защото първо, че знам как изглежда, второ, че горе-долу съм научила къде са парчетата и просто за 2 минути ще го наредя сигурно, ако е по-малък. И да, мисля, че стана влога 9 минути и половина точно в момента, така че мисля, че е време да му сложа край. Мисля, че този влог и миналия не бяха много интересни, защото
само стоя вкъщи и ви говоря някакви простоти, ви показвам някакви неща, но просто разберете ме, времето отвън е ужасно и просто аз дори да искам да излеза някъде да се разходя, да ви покажа част от града, да ви покажа някакви културни забележителности, малко по-разнообразно няма как. Или вали дъжд, или вали сняг, или духа силен вятър, или адски студ, ще ми замръзне носа. И затова ме разберете. Но като дойде по-пролетно време, със сигурност ще излизам повече. Също и за съботно-неделните влогове също ще има повече разнообразие, защото да се разхождам някъде. И нека вече да ви казвам начало, защото ще е добре, тъй като вече стана 10 минути и половина влога. И да, добре, ще се видим утре в другия влог. Чао!